Не се равнят, не ми уголоти. Дай ми има побавно. Има место. Избегали сте, аз се върна, а ти кажеш, че съм мотора с скорост. Ти не за мотора с скорост, че А може устори мотора, ма я не знам. аз за този сак ще дам много. Ало, Шишка ми шора. Нема, подложи ме една рука. Да лахнем. Нямаш право преко център. Нямаш право преко център. Ради você. Apa udah?